Защо восъкът ми побелява? Аз съм Анита от Anita's Art Studio и започвам поредицата съвети за свещи. Ако темата ви е интересна, последвайте ме и си запазете видеото за по-късно. Побеляването на восъка е характерна черта на соевия восък, с който повечето производители на свещи напоследък предпочитаме да работим. По принцип той е много добър материал, 100% натурален, говорили сме и преди, но за сметка на това си има своите отклонения. Побеляването или на английски фростинг се дължи на температурни разлики в съдчето или съответно молда, в който изливаме и нашия восък, с който работим. Най-често се дължи на това, че восъкът е твърде топъл, съответно съда или молда са хладни. Важно е да знаете, че побеляването не нарушава характеристиките на самия восък, на свещта, която сте изляли, но за съжаление естетически не изглежда добре. Другото важно, което е добре да знаете, е, че с това побеляване се сблъскват както начинаещи, така и вече напреднали свещолейци. Така че не се притеснявайте, не се отказвайте, просто продължавайте с опитите. Как да го избегнем? Най-добре е да затопляме формичките или съдчетата, които сме си избрали, с които ще работим предварително с пистолет за горещ въздух. Опитвайте се да изливате восъка на възможно по-ниска температура. Обикновено, когато добавяме аромат, той се добавя на по-висока температура, както може би знаете, ако не, ще направя видео и за това, след което се подвеждаме и изливаме веднага восъка в съда или в молда. Добре е да изчакаме малко температурата да спадне и след това да наливаме. Ако това видео ти е било полезно, последвай ме за още съвети.